Това беше най-големия идол на Дан. Сега е да следващите идоли. Късно края. Ма не всички е. Който искаш да го вземи. Не, има кажи някакво. Късно края. И кликни сега, сега кликни и чакай да кажа да не. Те са писа. Да ги много късно. Нанси Селена Гомес. Добре. Не ги знам. Даже не ги знам кои са. Виждане. Ебать, как скъса страници точно човек. Ти беше Селена Гомес приятели, тук ги разделихме. Окей. Айде следвам също. Не, аз съм си да. Little Mix и Pretty Little Liars. О не, разделих ги. О не, на едните. О не, на две. Сигу. И от високо си. Добре, не да. Те с него уважавам. По-полека стане е хубаво. Ау! Съдна път. Добре, дай ми да сълти. Мисля, че не го по-пак. Добре, няма го правилно с макетва. Що е, това не знам. Макетва. А пък това е любимата група на Данчо. Даже не ги знам кои са. Човек. Човек, даже не ги знам кои са, бе. Пази се. What the? Ако искаш да не те хейтват, по-хубаво къса и този. Добре. Не чакай. Отзад виж какво има. Бекграунд, Аз знам какво ще направя. Това също е любима група на Данчо. Кои за дедо е? Нямах идея. Аз не съм толкова сгаден човек. Късам. Чакай, сега ще унищожаваме един по един. Не те знам кой си. Хайде бе. Не. Не знам. Това бяха плакати от едно списание. Нямаш ли да плакат? Да. Това бяха плакати от едно списание, на които Данчо не им трябва. И нямахме никаква идея за тема на клип и Данчо реши да ги накъса. Реши други неща да прави с плакатите, обаче няма да бъде много хубаво да ги направим. Да, това са всичките 10 плаката. Не знам колко плаката бяха. Да. Добре. Данчо, ако нещо ти е човек. Да носа на по-добро място. Печката. Окей, знам. Тя ми си каза. Имам да ги фаграм. Кажи нещо ти. Чао. Не чао. Добре, отивам да си фагля бутулците. Вече имаме страница във Facebook и нямаме никакви идеи какви клипове да правим, на какви теми. Така че ако искате, може да ни пишете там и ние да правим такива клипове с шибани, разни работи. И за предишния клип, който има прописана грешка, беше виновен Данчо. Окей. Това беше първа част на унищожаването на плакатите. Ще има още такива части, когато си купим
някакви списания с плакати, за да късаме плакати пред вас. Не всеки плакат. На те, които са само от чужбина, може би. На те, които са известни в България, има плакати на тях, ние ги късаме, защото ти са българи. Намерих най-перфектното нещо. Красиви са, нали? Може да са ваши. Тук ще Данчо днес най-голям бакук в живота си, някакви чихли, които даже не знам дали ще станат. Данчо, ги пробвай. Окей. И ще миш ли? А? Беше Беше cool. книгите са едно от тук, бе. Миришат ли ти? Няма за какво са тук? Защото да ги пробвам. Така ли, Данчо е много тъп и сега той ще каже една-две думи, защото ме ма заболя устата да говоря. Тъй, че Данчо идва да говориш. Чакай, пепеляшка съм. И да ги стават. Кой май? Не толкова близко е. Добре, разбрах, че аз не съм пепеляшка. Ще ми обувката! Не така. Нали си? Те, не съм пепеляшка, но дали вие сте пепеляшка? Ама хей са. Ако обувките ви са ви харесали и сте момиче, може да ни пишете, ще направим томбола за тези обувки и който ги спечели ще му дадем. Според мен клипа беше то доста тъп, така че може да дадете дислайк и може да се абонирате за нас, може да ни харесате страница във Facebook, която ще бъде отдолу. Данчо остана тук на тези, защото моят хард диск е прецакан и аз нямам клипове в моя канал и не сме слагали. Искам да гърнем пиратки. Така че, чао, до следващия път.